И здравейте, аз съм Тело 2003 в момента и тук с мен е Рейка 13. Здравейте. Още от начало виж нищо ми стана. Да, здравейте каза. Така, и сега снимаме в Godcraft на Да, пи е втори епизод, хора. Да, IP И в пиши, дай, аз съм сложила IP в описанието, няма нужда пак да слагам. Нищо ще сложиш. И аз съм... Да мръзма. Дори да си там. Аз съм с диаманта на броня, защото съм много Да. силен. Ми киловете 257 кила, да, дами и господа. Да, ето го, ето вижте. Аз имам най-малко килове, ето вижте малко, опа, чакай. Ето сега аз пиша на български. Нищо, пиши нещо. Чакай малко да видя. Да, ето пиша то. Аз имам само 13 кила. Да, той играе скоро. Да, аз отскоро не играх от него много отдавна. Аз играя от една седмица. Така ли, бро? Аз играя от Не този знам ден. как скача с диаманта на таблета. Не мога да мръдна, накрая мръднах. Не мога да мръдна, а накрая мръдна. Какво да направя? Майнкрафт не Ще мръдна. ми помага, защото те не искам да ме убиват с диаманта на таблета. Ами махни диамантенята. Чакай, че тук... Чакай про да ги видя. Те, То никой няма. Не, я скочи да видя, ето го горе. Скочи да видя дали ще са силни. Един удар ми... Бима. Един удар ми удараха 3 сърца. Те мисля, аз не помня. Да, човек. Нищо, ти почва да ми лаги. Ти ме е въпрос. Човек, ти си дъма, къде отиде този слабак? Не знам. Да, някой ме удря в гръб. Да, забелязах. Да, човек, на мен нищо ти ми лаги, не знам. Аз сега ще смахна диамантената броня, защото гледам, че са силни. Да. Така и сега Изведнъж ми лаги, забива нещо. Я да ме убият, че да ми дой бронята тук, така, да. И я се убиха на много. Човек има някаква настройка, дето в видео настройка пише използване на ВБО. Не знам който. Аз качам и започвам. Включи го. Майнкрафта ми стана изведнъж много бърз сякаш. Да. Нищо такова, да. Сега няма никакъв лак, от го включих. Човек! Къде си? Тук съм. Къде бе? Не те виждам. Тук съм аз тук да се бия. Мага! Мага, че тук ми мътнаха полшенка. Някой метна полшенка и на мен ми я даде. За сила, нали знаеш? Да, и аз мога за сила. Че нещо там на спавна на кит PvP не ще да ляги. Да, ляги. Прикривай ме, аз стоям на кораба и... Аз те гоня за хил. Просто бягай, аз имам... Не ми зареждат чънковете. Бързо, че такива не скача. Никой от камък. Да му се не види. Написах да им такиват с моя тим. Нали? Никой от камук да не кил Айджа Дангер. Моята име. Тази тима се казва Камук. Те са го направили някой тъп. И аз скочи да видя дали ще бият, бе. Ако ме бият, къде ще разпръскам кофти? Бият? Не му бият. Почнаха да ме бият. Мисля, че са те. Не, те как? Колко са те? И как не може да Милсен дойде. Майка ти. Иде по случай, гледате малко деца. Чица. Омага. Не мога да говоря, бъркам се. То служ вика, че сме тима, пък идвам актива, майко. Ще само не по случай, тук има малки деца. Абе, ти си малко дете. Да, знам, на 10 години съм, но много ми покош. Ще пак правя, когато си искам на лаптопа. Мага. Мале, аз ако скоча с аманта на табри. Човек, ама ще изгубиш, нали знаеш? Още някой влезе на линия. Човек ти казва, че клипа трябва да се обработи 1 час. Да. Не е вярно. Трябва да се обработи. Не е промечено да преобработва бързо. Само за секунди. Да, бе, да. Да, айде да видим. Искаш ли? На компютър имаше. Лаптоп. Лаптоп HP. Погледам. Не мисля. Ок. Да. Малко спре епизода и... Как връщаме?
И хора, тук сме. Нали? Да. Те сега, о мага. Ти се бъгна май, а не. Тук да, не се бъгна. Тези, ела на Warp Хънас. F8 съм го направил. Значи тук долу ще ме е пъгнато, показва ми, че това нещо е още на пауза сякаш. А той иначе е говорил. Тези, ела на Warp Хънас. О, хора, сега ще играем Хънуса. Повечето от вас трябва да е, които не знаят, сега ще кажа. Значи, Хънуса означава един запада Seeker, това означава един с желязна броня и диамантен меч. Има болкчета и трябва да ги гони, нещо такова. Да. И ти трябва да, когато си блокче, например, айри, например, да кажа дърво, и ти стоиш на едно място и готово. Да. Двамата ли ще бъдем? Той изглежда като блок. Да. Ела ти на ХНС. Чакай, обърках го. ХНС. И те запиши ХНС, които не знаят. Ето написах елате на ХНС. ХНС означава Hide and Seek. Да, Hide and Seek. Нали знаеш знака BG, той качил клипа, може от него да видите. Сървър е премиум, аз тук нямам премиум акаунт. Човек не иска гледах един клип и си направих премиум акаунт. Имам някакво име с парола на премиум акаунт. Мога човек, само че не мога да вляза в сървърите с премиум. Остава 3 секунди. Да, 2, 1, хънза. Аз съм блок. Чакай на мен. О, фак, Seeker. Омага. Аз чакай къде са крие другия блок, аз съм тиква. И той е тиква. Само ще дойда да те убия човек, защото не ми се списал. Не ме убивай, не го ще убиеш. Аз добре. О, стига бе. Лъжка носа. Ето това си ти, ела назад. Ето това съм аз, дете идвам към тебе. Няма да те убивам, няма, аре. Там е другия, ела с мене. Някъде е тук е бе. Добре, ето го. Не знам. Някъде е там и аз ще се скрия ти и че да убиеш. Ама изчакай малко. И аз искам да се скрия. Той не иска. Чакай, искаш ли да те убия? Не, благодаря. Добре. Той каза, че искаш. Значи той е типа, така ли? Да бе, и аз съм типа, той типа. Аз тук се скри в... Ето, тук намерих тики. Не. Не. Аре, гадно е да стиква. Що? Да, знаеш ли какво? Нали ти си сложил типата на главата си, нали? Да, и се вижда... Ти можеш да я махнеш, махни я. Не става. Може. Ако я махна, ма виждаш като човека, не като блок, затова не мога. Ама не, аз сега в мен... Аре, те вие. Не знам към къде отидохте, бе. Назад. Аз ще кажа къде съм, че ще ме убиш. Ти под къде ме виждаш? Виждам, че не има. Давай сега назад е. Абе, не в къщата е, човек. Така ли? Ти другия уби ли го, бе? Не, аз съм в някаква голяма къща. Сега излязох. Ти виждаш ли ме? Да, бе, виждам, че само не има. Вече не ти го виждам. Виждам, че го излез от къщата. Аз съм излязъл. Ела сега нататъка, на другата страна. Тъс. На другата. Тъс. Не те виждам. Чакай. Не знам. Да, не. Сега заобиколи къщата. Тъс голямата ли? Да. Чакай да заобиколя. Сега вече ме търси. Ок. Мръснико. Мръснико. Убих ли та? Да, нека да искам, да. Каква е тази типка? Каква е тази стъпка? Чекай, да вече пъти много се объркам. Каква е тази типка? Няма да кажа тиква. Каква е тази тиква, защото не съм виждал такива тиква. Да, не може никой така да сложи тиква на гръб. Не ми се сложи. Не ми се стори нещо подразително и... Ето го, аз го видях, оня. Къде? Тук е. Кажи му, че ще му дам един медал, ако дори да го убием и ще му дам малко пачки.
Ай-яй.